Уважаеми зрители, в следващите минути ще разберем каква е била модата през 30-те години на миналия век. Каква е модата през 30-те години на 20 век? Проблемите в икономиката на почти всички европейски страни, достигнали кулминацията си през 1929 година, се отразяват и върху светските събития. Вече не е прието да се афишира богатство. Празниците се организират в частни домове с специални покани и далеч от погледите на обществото. Но заможните дами никога не пропускат да равняват по звездите. Те блестят на страниците на вестник Илюстрована седмица и карат светските особи да въздишат по красотата им. Основна геометрична фигура в стила от 30-те години е триъгълникът, широки рамене и тесни бедра. Изключително популярни са подплънките в раменете на Джоан Кроуфърд или раменете във формата на пагода, измислени от елзаски апарели. Вечерните рокли се здобиват с V-образно изрязани гърбове, полите са тесни в бедрата и клоширани надолу от коленете. Близо до природата или хармонична връзка с нея препоръчва на своите читателки вестник Илюстрована седмица. 30-те години в модата са период на висок вкус и нова елегантност. Всъщност не е случайно, че онези времена и днес са източник на вдъхновение за световните дизайнери. Уважаеми зрители, сега ще станем свидетели на дефилето от новоучредените награди за мода Варна Free Fashion Awards. С голямо модно дефиле, на което бяха представени тоалети на 9 млади дизайнери, се откриха новоучредените награди за мода във Варна Free Fashion Awards. Те са насочени към студенти от специалност мода във Варненския свободен университет, както и към ученици от сферата на средното образование, специалности фризьорство и козметика. Самото събитие е от две части, като в първата дизайнерските решения оценяваше 15-членно експертно жури. Церемонията по награждаването ще бъде само след няколко дни. Тогава ще бъдат раздадени отличията дизайнер на годината в категориите дебют, авангардно-експериментална мода и креативност. Събитието съвпада и с втората годишнина на рубриката на БНТ2 от Варна на Светска вълна. В оценяващата комисия на Варна Free Fashion Awards влязоха собственици на големи модни къщи, бутици, дизайнери, журналисти, представители на академичните среди и държавната администрация. В комисията бе и носителката на титлата Мисис България Европа Антония Анакиевска, която следи внимателно модните тенденции. Мисис България трябва много внимателно и прецизно да подбира своя гардероб, винаги да е в крак с модата и да съобразява постоянно с какво е облечена според събитието, ежедневието си и така. А какви тоалети преобладават в твоя гардероб? Всякакви, от елегантни до спортни елегантни, но в ежедневието си предпочитам спортно елегантно облекло. Имаш малко дете, разкажи ни по какъв начин ти се отрази майчинството? Да, имам един прекрасен син Кристиян, той е на 1 годинка. Майчинството ми се отразява доста добре. Смея да кажа, че дори имах време да си почина от многото ангажименти преди. Обожавам да прекарвам времето си с него и се наслаждавам на моментите, в които съм с него. Извън модата работиш като икономист. Успяваш ли да балансираш правилно между двете? Да, успявам. Успявам да балансирам нещата. С пожелание за баланс, хармония и добро настроение завършва днешното издание на Светска вълна. Бъдете здрави!